Не, какъв е този телефон? Какъв това, бе? Put the phone down, брат. No phones are loud, брат. Аз снимай и две камери. Не, снимай как снимаш от камерата. То също. Не, не То не се така, вижда. не така. Що? Така, защото разваляш така. Тошко! Да, като на Иван Ведото. Това... Добре. Аре. Дай. Не, аз не съм пиян. Ела до мен. Аре, давайте! Ма на къде отивате? Аз мога да страни. Не напред. Fuck you mean? Да, тичаш напред и... Трима скочиха по едно и също време. Оп, то се щупи глезено. Локи. Получава носталгия. Това вече се случва. О, не! Какво се случва там? Качи в YouTube. Имаме две пиловита, by the way. Дай, Павеле. Класов. Защо си толкова професионален, holy shit? Какво се случва? What the fuck? Брат, не съм пиян за да правя тези неща. Аре, дай го ми си. Що не те прескоча пак? Че ще спреш да растеш. Стойте така, брат. Правим локи се едно... Не си сещам пръстите. Hey Siri? Play night. Щупи си глезена. Бой. Щупи си глезена. Кой не разбра? Дръж! Дръж! Не, плашиш го. Капали. Мултишот. Мултишот. Holy shit. Хей. Те ще ми са повечето. Идва кладяко. Бати базика. Дари, ставай! Не, Дари, не му дойдете ближо по лицето, брат. Ставай. Малко дигни ме. Чакай! Аз това не го правя така, бе. The way you understand me. Добре, но те не може да го спреш за момент. Кое? Ключето да се гледани.